Зошто тврдите дека македонците се бугари, а македонскиот е диалект на бугарскиот? Аз не съм твърдал такова нещо. Аз пак го казвам. Ние нямаме нищо против, ако някой в Македония иска да нарича себе си македонец или иска да нарича езика си македонски. Не отричаме на никой правото на идентичност и да се самоопределя както си иска. Това е негово право. Но ние имаме против това. Да казваш, че македонската идентичност била от 1000 години. Че цар Самуил, например, бил македонски цар, който не само бил македонски цар, ами воювал срещу България, че даже успял да завладее половин България. Това не е вярно. Самият цар Самуил се нарича българин. Неговият наследник Иван Владислав. На Битолския надпис. Надписът се намира, плочата се намира в Битолския музей. Пише: аз, Иван Владислав, самодържец български. Наследник на българския цар Самуил, съградих крепостта Битоля за защита на българския народ. Самия Василий II, който побеждава Самуил и ослепява 14 000 негови войници, се нарича българоубиец, вулгарохтонос, а не македоноубиец. Не можеш да си измислиш идентичност, крадейки чужда история. Да, съгласен съм. След 1944 година в комунистическа просръбска Югославия се налага новата идентичност. Но това няма как да се отнася за 1000 години назад. Няма как да кажеш, че братя Миладинови са македонци, като в музея в Струга е тяхната книга. А книгата се казва Български народни песни, а не македонски народни песни. Хората са се усещали и са се чувствали като българи. Книгата е издадена 1861 година в Загреб, не в София, в Загреб. 1861 година не е имало българска държава. Дори не е имало българска екзархия, която според македонските историчари била основният фактор за бугаризацията на населението. Преди екзархията, 10 години преди екзархията, в Загреб, тогавашната Австро-Унгарска империя, братя Миладинови издават книгата Български народни песни. Ми вземете Райко Жинзифов, ми вземете Парличев, вземете всеки един от всичките възрожденците в Македония. Никой не се нарича македонец. Защо ти сега твърдиш, че твоята идентичност е от 1000 години? Не е от 1000 години. Тя е след 1944 година, когато комунистическа Югославия успява да я наложи с сила, с насилие в тогавашната социалистическа република Македония. А защо забравяме какво се случи с онези хора, които след 1944 година не искаха да се наричат македонци? Тази страница няма ли да отвориме? Айде да отвориме. Говориме за жертвите на бугарския окупатор. Ами айде да видим какво направихте вие, наследниците на партията на господин Заев. Какво направихте вие, т.е. предшествениците на партията, какво направихте вие с онези хора, които наричаха себе си българи? Масови убийства, лагери, затвори, включително първите, един от първите основатели. Какво стана с Панко Брашнаров? Първият председател на Македонската комунистическа партия. Къде е след 1944 година? Известно време на някакви постове, след това в затвора. Какво стана с Павел Шатев? Първият министър на правосъдието в Социалистическа народна република Македония. В затвора и убит на бунището в Прилеп. Какво стана с Ченто? Айде тези неща да ги извадим. Да извадим фактите за терора и репресиите върху хората, които наричаха себе си българи. Та чак до 60-те години на 20 век. Така че, когато искаш да създаваш нова идентичност, не можеш да подхождаш така. Ами аз понеже така искам. Ма ти можеш да искаш всичко, но науката, история е точна наука. Там има факти. Особено от 19-20 век има хиляди документи. Имате документи на чужденци. Няма нужда да идвате в София да четете архивите или да четете изданията в София, книгите в София. Държавният архив на Република Македония е издал сигурно 100 книги, като започнете за Тодор Александров, турски документи за убийството на Гоце Делчев, британски документи 6 тома, британски документи за Македония 6 тома, италиански документи, руски документи, австрийски документи. Навсякъде английските дипломати, консулите в Македония, Скопие, Серес, Битоля, Солун, английски, немски, австро-унгарски, френски, руски, всички пишат за българско население.
за българи. Никъде няма думата македонец. Добре, искаш да бъдеш македонец? Бъди, но не дай да присвояваш чужда история. Не дай тези хора, които когато са били живи, са наричали себе си българи, ти когато са умрели да им сменеш имената. Това е една порочна сръбска практика. Те така правеха дори с надгробните плочи в гробищата, ги обръщаха обратно да не се виждат надписите на български. Това не е нормално в 21 век и няма как да го приемем за нормално. Каквото и да приказва Заев, каквито аргументи да вади, фактите са факти. Или ще стъпиме на едни чисти и честни отношения, или няма как да се получат нещата. Затова казваме. Иначе, езика на населението до 1944 година, съзнанието на населението до 1944 година е български език и българско национално съзнание. Да, ние признаваме, че след 1944 година, вследствие на политиката на Титова Югославия, започват едни процеси с насилие или с убеждение и има хора, които сега, днес, в 21 век, наричат себе си македонци. Чудесно! Но тези хора, които днес наричат себе си македонци, нямат право да се връщат 100, 200 или 1000 години и да казват, че цялата тази история е някаква етническа македонска история. Не, тя не е. Вашата история започва с решението на Коминтерна в Москва от 1933 година. И се налага като политика от комунистическа Югославия. Това са фактите. Това е, който както иска да се нарича. Но не можеш да посмъртно да крадеш идентичността на хора като Гоце Делчев, като братя Миладинови, като Самуил, като който и да вземеш, които са наричали себе си българи, а не македонци.